отиваме да видим най-дългия тунел в България, който трябваше да са го отворили вчера. Все още на картата показва, че не работи и трябва да минем отстрани, но знаците вече са ги поправили. Сега остава да видим наистина дали са го пуснали, че идвахме в началото на месеца, пак имаше новина за пускане и не работеше. Така, знаците са окей, няма заграждения и леле, минаваме по новия път. Да. Айде, за първи път по моста, който е честен с дрона. Кръпка на чисто новия участък. Това е